Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Hello Neighbor и веднага съседчето ни подгони. Така, пичове, днес мисля направо да приключвам с играта, затова ще си взема всички необходими неща. Именно за момента ми трябва само червеното ключе, даже и то не ми трябва. Май. Не знам, аз нека го взема за всеки случай. Освен това, знам вече как да спра оная простотия горе, дето е като магнит. Ох, тук има такова. Така, ами направо да се запътвам натам и да минаваме играта. Ох. Така. Уху! Чупи! О, фейл. Взял съм тази обувка, понеже ми трябва нещо, за да спра механизма на това чудо. Поиграх си доста, накрая просто не сейфах играта и... Да. Сега обаче да видя... Аааа! Фейл. Не оди, тук ще моля скачаза. Ау. Ау. Опси дейзи. Чакайте. Има ли как да се стигне до... отвори се! Моля ти се, моля ти, отвори се. Не. Айде, де! Фак. Ще мъничко ми трябва. Не знам. А! Влязох. А, не. Моля ти се, въртички. Добре, да няма ли как да се промуша от тук? Ако избутам още веднъж... Ха! Добре, мисля, че вече трябва да е достатъчно. Ох, фак. Добре, как тъпата кутия ще влезе, аз я да влезна? Толкова ли съм дебел? А, готово. Вече трябва да може да се мине. А, не. Защо? Тежък провал. Тежък провал. Ама аз съм там вече. О, готово. Влязох. Вау. Мама мия. Така. Добре. Чай сега да не се заклещя. Отворихме вратата. Тия чудеса не моля спрат. Ох, не. Добре, инфинити са. Тук е пушката, която реално не ми трябва. Така че я да видим сега. Има ли как да се кача на релсите от тук? Не, това проторец би отворен! Holy fuck! А, добре, има начин. Не, не, падам! Падам! Защо точно на ръбчето? Shit. Really, nigga. Тежък провал съм днес, тежък провал. Така. Ама аз какво да направя, че това ме прегази? Или поне щеше да ме прегази. Вече забрах даже как стана. Ядосвам се. Пак почна да багясва по някакъв мизерния начин. Не знам къде е съседа, но може би е глично, защото толкова време го няма. Трябва да спра това влакче. Защото ми пречи. Добре бе, защо тъпата игра не иска да скача? Оф. Тъпия герой, значи побъркам се, предния път така стана и трябваше да скачам три пъти, за да скочи като хората. Да им сега дали от третия път ще стане дори. Да, от третия път стана. Ами добре, пичове, не, не ме гази, моля се. Така, давай, потегли. Газ, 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 газ. Добре, това е нашето място.
Але хоп! Але фейл. Секунда. Уа-оу! Не! Не! Това му днесе! Помощ, краде ме! Така. Тръбвам пак зад него. Ужас! Не успях да се кача на шибаната тръба. Трябва да се кача на нея. Проблемът е, че не мога да я оцеля. А, шит! Толкова ли съм ретардясал? Да не мога да скоча на една тъпа тръба. О-оу. О-оу. Добре, моля ти се. Скочи като хората. Добре, скочих. Това не знам къде, затова трябва малко да побързам. Ако трябва да си сложа купчи там, за да скоча. Но трябва да скача на тъпата тръба. Така, тук поне имам купчета. Оф, аре, стига да е. Ох, аз го фърлих. Без искам, не го поставих. Така, бързо! Това чудо обаче няма спирка. Така. Аз не съм на блокчето. Не! Днес май съм на твърде тежки наркотици. Май, така ми се струва. На него ли съм? Добре, на него съм. А, качих се. Евала. Така. Сега. Ако искам да спра онова, трябва просто да отиде и там горе. Ако искам обаче просто да свърша, което реално трябва да направя, е трябва да скача там. Само че аз предния път откъде се качих? От тук ли скочих? Ноп. Не ми стигна скорост. Шит! Леко се погребах аз. О, фак май лайф. Добре. Съседът тежко ме гони. Аз тежко бягам. И май няма да успе да ме хване. Но защо трябва да минавам играта по тъмно? Къде ме тиде чадър? Ох, скарах си акъла. Добре, интересно обаче как се спираше оня влак. Аха, ето тук май беше. О-оу. Финерче. Тит-тит-тит-тит. Така, сега спря. Я да видим. Оу, шит. Трябва да си го нагодя. Окей. Ами... Пускам за мъничко. Спирам. Я да видим. Още много малко ми остава и ще го нацеля. Оф, това ще бъде обаче доста трудно. 3, 2, 1, газ. Така, спря го, ядвим. Трябва да си го сложа така, че като скача на тръбата след това да мога... Ай, фак. Това ще отнеме малко време, но мисля, че това трябва да бъде начина. Аз предния път... Оф. Тя си нямам как скачих. Май си редик блокчета. Я да видим сега. Мисля, че си редих блокчета като балък. И това ми отне адски много време тогава. Ето го съседа, той скита. Но трябва да си отключим този дабл джумп. Едно, две, три, оп. Не трябва да го подминавам, не трябва обаче па и да влиза толкова навътре. Really, nigga? Really, nigga? Сериъс ли, брат? Oh, for fuck's sake, finally! Най-накрая успях да го нагодя. Така, сега, пичове, ако желаете да спрете това чудо, просто отваряте този капак. Кабум. И вуала! И вече може да вземе тоя ключ. За другото място, обаче са не съм сигурен дали от тук можех да го скоча. Nope.
Ами, добре, интересно са откъде ще го скоча обаче. Преди откъде го скачах, бе? Упси дейзи. Така. Добре, дайте ако искате да ви покажа, че това тук място е отворено и в момента мога да си взема ключ, ако желая. Така. О, фак. Мале, много мрази да игра на тъмно. Бесява ме. Не виждам нищо. Така. Още една кутийка, може би. Не съм сигурен дали изтри ще успея да, ама... Стой! Ох, скочих толкова на криво, че нямам думи. Стига де! Значи... Днес не ми върви нищо. Ей, качих се най-накрая, така. Къде си ключ? Ето го. Зеления ключ is here! Вече имам всички ключове. Реално, поне така мисля. И... Сега ми остана само да видя как се кача там. Добре. Реално... По-нагоре не мога да скача от тази тръба. Ами така няма ли да успея пак? Ей, нямам шанс така. Леле, мале, сега какво ще мисля, бе? Как? Окей, аз съм пълен булшит. Веднага се сетих. Ах, маче, трябваше да мисля като дебил. Така. Отиваме на там, пичове. Сега единственият проблем е пътят ни, понеже трябва да минаваме по етия бариери. Защото там пътят ни е запушен с... Това. С влакчето. Минавам насам. След което качвам се на това. След което се качвам на това. Натам, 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 натам. И да, пътят ни веднага се отваря. Ето е тръбата. Просто трябваше да дойдем от горната и част. Аз съм идиот. Добре, добре, че паднах от тази страна, да не ми се налага пак да се качвам по трудния път. Ох, ама много се хлъзга. Това е, като масло е. Така, бавничко, бавничко, бавничко. И от тук, алелуя! Уупа! И ето я, и какво стара бъгнах. И червената финална стая, която ще отключи моят дабл джамп. Добре дошли!